Добър ден, събрали сме се тук днес да разберем повече за предимствата на кърменето. В парка са се събрали 4 отбора майки – ягодка, малинка, черешка, капинка, които обсъждат различните предимства за бебето, за майката, за обществото и за семейството. И сега ще минем да разберем повече за тези неща. Добър ден! Вие кой отбор сте, уважаеми? Капинка! Ето това са отбор Капинка, които да сега ще съм от отбор Капинка. Предимствата за кажа семейство. за предимствата за семейството. Разкажете ни повече защо кърменето е добро за цялото семейство. Ами защото когато детето се кърми, през кърмата на майката преминават антитела, които правят детето по-здраво. И семейството си облагодетелства от това, че детето е здраво. Естествено, че се облагодетелства, по-малко разходи за лекарства, по-малко притеснение, по-малко от всичко по-малко. Повече здраве! Добре, какви други предимства за цялото семейство сте открили в кърменето? Ами също по-малко разходи за стерилизиране, за пособия, да, за изкуствено хранене, както и самото мляко. Защото кърмата е безплатна за семейството. Да. Защото кърмата Още предимства за цялото семейство. Предимство, че цялото семейство е много по-спокойно. Беби, което постоянно може да му бъде запушена лесно устата. Разкажи ни още за предимствата на кърменето на цялото семейство. Къде спря? Аз през спокойния сън, да. Принципно, да, спокойния сън, както съм и група от тебе, също така се отнася и за съседи към някога, което спомага за добрите съседски отношения, но това е, да речем, по-странично. Като цяло всичко друго, което успокоява бебето, то сега се успокоява по-лесно. То е всичко друго, което го тревожи, преминава по-бързо от тревога, колики, растени, насъпки и така нататък. И цялото семейство е по-отпуснато и по-релаксирано. Бебето, особено за малко новородено детенце, някой път, може би, драмата е по-голяма за родителите, отколкото за самото бебе, защото може да успокоиш по друг начин. Още си мислихме за това колко е по-лесно да се предприемат, да речем, по-дълги и по-далечни разходки. Цялата тая службичия с приготвянето на дозирани млека, която аз не познавам толкова. Все пак друго си е просто да си с тебе и да не се грижиш за нищо. Да си нахраниш детето, когато искаш. Всякъде по всяко време да се нуждае от затопляне, стерилизации, беберони, шишета и така нататък. Имунитет, който никой не може да му даде. Успокоява, приспива най-вече и мама. Предпазва от алергии, стомашно-чревни разстройства, запек. Изгражда силна връзка между мама и бебе, където с нищо друго не може да се изгради. Това го казвам от собствен опит, но мисля, че всички останали ще ме потвърдите. Намалява риска от затлъстяване и наднормено тегло за бъдеще. Сега тук може би ще ме оборят много други майки, но сме на това, но ние сме на това мнение, че кърмените бебета са по-интелигентни. По-добри си по смятане и писане. Ще ги видим после. Това ще се разбере след 6-7 години. Да. Ще го ме предвид. По-лесна адаптация в детски заведения. В момента по мен нямаме с точност опит. Но сме чували от познати, че по-лесно се адаптират в ясли в детски градини. Кърмените бебета страдат по-малко от колики. Лично аз казвам от собствено. За вас също е така. И другото, което е много важно, и сме записали, че
чрез кърмата се запознава с различните вкусове, различните видове храна, докато се адаптира от мляко. И после може да захранването протича по-лесно, понеже вече е запозната с отделните вкусове и по-лесно. А кърмите бебета и тия на изкуствено мляко еднакво ли са склонни да развият алергия към бълката на кравето мляко? Нали в адаптираните млека се съдържа вкус? Не са еднакво склонни, понеже човешкото мляко не е краве мляко и много по-малко са изложени на алергена, отколкото пак приемат. По-малък риск от алергия. Това е като точка, което сме записали. Здравейте, група Ягода! Ето пример как се кърми нов. Да, група Ягода се отдава на кърмене. Разкажете ни за предимствата на кърменето. Какво обсъдихте вие тук? Предимства за цялото общество. Кърмени бебета, здрави деца. Даваме пример в обществото, както правят децата си. И децата да бъдат здрави, нали? Друго просто не посилва. Какви други предимства намерихте? Че по-малко разходи има за здравеопазване, след като децата са цяло по-здрави. По-голям процент деца са по-здрави, по-малко разходи на цялото общество. Позитивно сме настроени. Да. Вече на самото производство на адаптирано мляко има по-малко Специалното производство на операции, разходи. Самия продукт не преминава просто третиране, както адаптираното мляко. Не е толкова адаптирано. И по-чисто цяло. Спестяват се ресурси, спестяват се разходи. Вече спестяваме и по-малко отпадъци от самото производство на адаптирано мляко, защото там си има различни процеси, които също отделят отпадък. Нямаме изхвърлени опаковки, нямаме свърлени шишета, цяло по-малко пластмаса. Нямаме допълнителни разходи за покупка и доставка, които също скъпяват продукта. Не се усещам като плащам в крайната цена, обаче те са калкулирани от цената, тези разходи за покупка, съхранение и доставка. И вече като ползвам цялото общество от кърменето е, че се прехвърля идеята към рекламен обект, по-скоро към Нормалната им функция. нормална функция за изхранване. Горе-долу това е. Добре, нещо имате ли друго да добавите към ползите за цялото общество? Додолу. Промени отношението към кърмището на обществото. Добре, благодаря. Добър ден! Вие тук сте говорили за предимствата на кърменето за майката. Да, точно така, които са абсолютно безспорни. На първо място, прибирането на корема, тъй като знаем, че когато едно бебе се кърми, матката контрахира, по-бързо се възстановява, съответно коремчетата се прибират по-бързо. След това предпазва от болести, като остеопороза, рак на гърдата и някои други. На шийката на матката, да, също така. След това контакта с бебето, който е уникален и може по никакъв друг начин да бъде заменен. Успокоение както за бебчето, така и за майката, защото започне да плаче бебчето. Естествено майката се притеснява, но в момента, в който се постави на гърда, просто всичко става окей. И също така кърмата навсякъде, по всяко време с нас, не се притесняваме, че трябва да се топлят шишета, да се правят формули, пък колко грама ще изяде и така нататък. Това също е едно от предимствата за майката. Много благодаря, бяхте много изчерпателни. Благодаря и аз.